Уважаеми съграждани, добър вечер на всички вас, любители на духовата музика. Добре дошли на празничния концерт Градски духов оркестър и приятели. Първото изпълнение, което чухте тази вечер, бе Родина марш от Николай Братанов. В навечерието сме на най-светлия християнски празник – Коледа. Празник, обичан от малки и големи, очакван с нетърпение от децата. Тази вечер Градски духов оркестър е поканил своите приятели, за да създадат заедно празнично настроение от всички вас присъстващи. Една прекрасна инициатива на един оркестър с 53 годишна история. Силистринският Градски духов оркестър е основан през 1963 година след закриването на военния духов оркестър при Висшето военно свързочно училище в града. Основател и пръв дългогодишен диригент на оркестъра е Петър Карагеоргиев. От началото на тази година ръководител на оркестъра е Йордан Георгиев. В репертуара на Градски духов оркестър град Силистра през 50-годишното му съществуване са застъпени произведения от различни музикални епохи и автори. Творби от музикалната класика, предкласика, произведения от чуждестранни и български композитори, съвременни автори и така нататък. Той ангажира вниманието ни със своята звучност и създава пиетет към музикалното изкуство, от песента, хорото и марша до сложните произведения на българската и световна класическа и съвременна музикална култура. Тази вечер вие ще имате възможността да се насладите на този богат репертуар на оркестъра. Любовта към България Градски духов оркестър споделя със своите приятели. Детска музикална студия До ре ми с ръководител Бонка Скочилиева. Обичаната от не едно поколение българи песен "Хубава си моя горо" ще изпълнят заедно оркестърът и Рада Златева от До ре ми.
родината, съществува и почитта към нейната история. Едва ли има българин, който да не е чувал песента за Райна Поп-Георгиева и да не е трепвал българското му сърце от умиление и гордост. Ще ни я припомни солистката Светла Димитрова от Градски духов оркестър. За колоритност ще се включи ансамбъл ритъм при Народно читалище Свети Кирил Методий, духов оркестър, който ще изпълни популярната любима песен, надявайки се, че всички вие ще пеете заедно с нея.
Сега ще ви представим изпълнението една българска роза. Да, изпълнението. Извинявайте много. И така, изпълнението на Светла, една българска роза, Светла Димитрова, извинявам се. Една българска роза. Една българска роза и Светла Димитрова. И Градски духов оркестър. Градски духов оркестър рязко сменя курса и ще ви разходи сред жарките карибски брегове с валса Cielito Lindo.
оставаме на същата географска ширина с темпераментните ритми на ча-ча, с участието на клуб за спортни танци Елеганс с ръководител Пламен Славов. Скъпи съграждани, уважаеми гости, за вас отново ще пее Рада Златева от музикална студия Дореми с песента Ти. I don't feel
сега нека отново да поканим приятелите от клуб Елеганс с изпълнение на румба Ла Палома. Уважаеми дами и господа, приятно ми е да поканя на сцената на нашия празничен концерт и госпожа Денка Михайлова, заместник-кмет хуманитарни дейности на община Силистра. Добър вечер и от мен. Аз наистина много се радвам и исках първо да се заредя с няколко изпълнения преди да поздравя Духовия оркестър за тази прекрасна инициатива и за желанието, за любовта и за ентусиазма, с който организираха този хубав концерт, заедно с нашите приятели от другите формации на територията на града. В навечерието сме наистина на прекрасните коледни и новогодишни празници и е хубаво, че този концерт се случва само ден след като запалихме коледните светлини на площад Свобода и тези две мероприятия дадоха едно прекрасно начало на богатия културен календар, който ние от община Силистра сме организирали и подготвили за всички граждани и гости на нашия град, на общината и на вашите семейства от цяла България, надявам се и от чужбина. Това е ден, в който не само трябва да се насладим на прекрасните изпълнения на Духови оркестър и да се заредим с много емоции, но е ден, в който трябва да изкажем и заслуженото на тези хора, които са зад мен на сцената, защото през годината те остават някак си незабелязани. Дали ще бъде ден, в който температурите са 40 градуса или ще е минус 17, те винаги са били едно прекрасно попълнение на културните мероприятия, които организираме от община Силистра и създават едно допълнително богатство и колорит. Затова аз искам лично да ги поздравя и наистина много се вълнувам, защото знам каква любов влагат те в работата, която вършат. Трябва да признаем, че през прекрасните летни месеци в нашия хубав и обновен Дунавски
парк. Това е духовият оркестър, който внася особено настроение на всички, които се разхождат в него, защото веднъж в седмицата те правиха прекрасни концерти и обогатяваха атмосферата на всички граждани, които се разхождаха. Колеги, благодаря ви за това, което правихте през годината. Можем да се дадем сметка, че вашия труд, знаете, че той не може да много забелязан и аз съм убедена, че ще продължавате да раждате гражданите и гостите на града и занапред. Сега ще си позволя да поздравя всички вас, естествено и тях, и всички участници в концерта и от името на доктор Найденов, кмет на община Силистра, като ви изчета поздравителния адрес, който е до съгражданите, до градски духов оркестър и до техните приятели. Чест и радост е да ви поздравя в най-светлите дни от празничния календар. Коледа е свята по своята същност, изпълнена с надежда, сила и мъдрост. Нека Рождество ви дари с изобилие, споделено с приятели и семейен уют. Нека доброто, мирът и сигурността ни водят в новата 2017 година. Благодаря на Градски духов оркестър, детска формация Дореми, клуб по спорт и танци Елеганс и танцов ансамбъл Ритъм при Народно читалище Свети Кирил и Методи за настроението и топлината, които се ще създадат чрез своите песни и танци. Високо ценя и оценявам